Десетки села и земеделски производители във Великотърновска област от години са охранявани от частни фирми. Хората ползват услугата, която гарантира тяхното здраве, живот и имущество срещу символична такса от 5 лева. Главният прокурор Сотир Цацаров обаче сезира Конституционния съд заради някои текстове в закона за частната охранителна дейност, според които точно охраната на населените места от частни фирми е незаконна. Въпреки това, хора и кметове във Великотърновско твърдят, че драстично е паднал броят на кражбите, след като охранители патрулират по селата 24 часа. В Лясковското село Козаревец 150 домакинства или 95% от живущите са сключили договори за охрана на домовете си. Пенсионерката Иванка Пенева от години живее сама. Преди 11 години наглия паши разбили дома й и откраднали скъпи инструменти и имущество за над 3000 лева. Прокурора на Цацаров каза, че частните фирми не трябва да влизат в селата. А кой да влезе в селото? Аз полицай не съм виждала в нашето село. От тук съм от 15 години, откакто съм се пенсионирала, един път не съм видела полицай. Когато ги извикахме да наобраха, тогава дойдоха и с връзките дойдоха. И нито взеха отпечатъци, нито нищо. За 3-4 хиляди неща взеха на моя съпруг от гаража. След обира, баба Иванка била от първите в селото, които сключили договор с частна охранителна фирма. За 5 години тя се чувства сигурна и спокойна. Тук миналата година някой беше влизал в двора ни, веднага на телефона се обадихме, момчета веднага додоха. Веднага додоха. 5 лева на месец. Къде не сме ги дали? Едно кило сирене струва 20 лева. От 30 години Петър Бояджиев, който е родом от Козаревец, живее в съседния град Горна Оряховица. Сега два пъти седмично посещава имота си. Преди години родната му къща в селото е била обирана многократно от злосторници. Влизано е много пъти. Много пъти е крадено. Еми, ярмо мелки, гуми, помпи, разбиваха врати. Той също е категоричен, че откакто е сключил договор, не е влизано в дома му. Откакто е почнала фирмата да охранява, нямаме посегателства на имота. Козаревец решението частна охранителна фирма да патрулира в селото било взето на общо селско събрание през 2011 година по молба на възрастни и самотно живеещи хора. То било подкрепено от всички жители. Селото винаги е посещавано от така наречения квартален инспектор, но времето примерно по 2 часа, 2 пъти седмично е недостатъчно и това явяване на този човек е през светлата част на деня. А всяко домакинство с представител сключва индивидуален договор с частната охранителна фирма. Първоначално 100 домакинства са сключили договори, а сега броят им е 150. Към момента мога да кажа, че няма кражби в село Козаревец. Национална охранителна компания е поела обслужването на десетки села във всичките 10 общини на област Велико Търново от преди 13 години. Ние сме иноватори в това начинание. От 2005 година работиме на територията на област Велико Търново, като започнахме с охраната на земеделски площи и посеви и в последствие започнахме да охраняваме и малките населени места. Частните охранители патрулират по селата 24 часа и се отзовават до минути на подадения сигнал. Те работят в добро сътрудничество с органите на МВР. С полицията работиме в тясно взаимодействие, така че при всеки един инцидент, криминален, тъй като имаме такива случаи, когато бъде задържан извършителят на дадено престъпно деяние, нашите хора го предават на органите на МВР с протокол, който също е съобразен по закона за частна охранителна дейност. По думите на Минчев, за тези години са предотвратени стотици нападения на домовете на предимно възрастни хора, както и кражба на селскостопанска продукция. Заловени са и десетки злосторници, някои от които дори са осъдени.